И здравейте хора, какво става в днешното видео? Продължаваме с епизодите на Soccer Champs, както знаете от миналия епизод. За жалост загубихме и не се класирахме. Продължаваме с Финландия, трета година. Както знаете, приятелските мачове ги скипваме. Почнахме световното за класиране. И сега ще играем срещу Монтенегро. Плей. Така, започваме мача. Айде, атака за нас. Ще вкараме ли? Ще вкараме ли? Мачкай! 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 Айде, 1-0. Айде. Ще се класираме за световно. Финландия на световно. Не се класирахме на европейско, но на световно ще се класираме още един гол. Айде, мачка. О, биха ми удар. Окей. Сега атака за нас. Ама глична ми. Трябваше да подам. Не ми даваше да дриблирам нещо. Опа, майко идва. Айде. То негър ще вкара, нали? Негите са по-слаби. Така. И първо по време мина 2-0. Ще изиграем сега само за класирането мачовете. И друго няма да правим. В смисъл няма да започваме световното. Световното ще го започваме четвърти епизод. Ама очаквайте втори епизод на Brawl Stars. Този път ще играем за Мега Пига. Айде! Или пък ще помисля, може и да не е на Brawl Stars. Може да ви изненадам с някаква друга игра. Ние много игри, които не са чак толкова интересни. Победихме с 3-0. Майко на кантар сме. Нашия пук е втори. Какво? Нищо не разбрах. О, не! 3 играча се... О, не! Хора! 3 играча се пенсионираха. И вече нямаме. Нямаме ги. Добре, че пък не се... О, не, срещу французите. Знаете ли колко ще е трудно? Не. Трябва да сме втори, не ми си играят още един път квалифайове. В смисъл, аз казах, че само тия квалифайове ще изиграваме. Гол срещу Франция! Казах, че ще ги разиграваме само тия квалифайове, защото другите... Не. Ако сме на трети място, няма да ги играме. Вкараха ни гол, майка ти дева! Стига човек, няма да се класираме за световно! Ако в тази група не влеземе поне за другите класирания, не знам. Аз трябва да съм втори! То в миналия епизод едвам. Айде, моля те. Знам, че не съм качвал от бая време, мисля, не съм сигурен. Но мисля, Малия Монтенегро пребиват Лихтенщайн. Те ни прат още не така. Добре, че я спаси човек. Човек, защо не вкара? Тапунгер чумалък от дуспа. Можехме да забиеме равен с французите. Гледай го колко е бавен! Майко! Ще ти щупа главата!
биха ни. Мале, ако Монтенегро бият и не падат. Добре бе, човек, как Украина са пред нас, бе? Те са много слаби. Аз съм получил червен картон. Боже господи! Не знам на кое да го смена. Хора, в коментарите ви пишете какво кой отбор искате да отида евентуално. Ще помисля дали да играем някаква хорър игра. Вкарах един гол. Защо се разсея? Да, казах, че ще си помисля да играем някаква хорър игра, поудявам! Например, гради. Не знам. Нещо такова. Ще играе, бе. Не съм снимал клипове на PlayStation и мога да ви снимам камерата, ще е малко лоша. Хора ще казвам. Разбирате ли? Просто... Аз се отказвах, хора. Вкарахме един гол на Украина, не мога да повярвам. Чакайте. Майко. Не мога. Не, то няма смисъл. Или пък. Чакай. 3 на 2. Още един поне още един. Не, това е несериозно. Не, това е престъпно. Добре. Моля те да вкараме. Дайте ми атака. Не, бе, човек, не е назад за тех, бе, брат. Сега ако ви карат. Карат. И веднага след това ще ми дадеш атака. Страхотна игра. Аз ще квитна. Хора, с равни точки сме с Монтенегро. Престъпно е да загубиме сега матч. Просто е престъпно. Монтенегро играят срещу Франция, не е престъпно. Ако Монтенегро бият Франция, ще поудя. Защо игра на атака? Айде, вкарайте! Финландци топи. Разбере. Не мога. Ако след сезона и дадат някакви оферти от отбори, пишете. Ако искате да отида някакъв отбор, пишете в коментарите. Но ще е престъпно, ако сега загубим. Добре, 2-0. Просто ще е престъпно, ако загубим. 2-1, какво? Ще е престъпно, ако загубим от Азербайджан. Айде. Пуки, ако не вкараш. Много прилича на Бензема. Хора, не мога. Бирате. Как ще спасиш, бе, брат, да не си Куртуа? Затова сега да случи. Просто играта не е реална играта, хора. Просто не е реално да спася като Куртуа и да се мята като Куртуа. Значи, ако ни бият този матч, честно ви казвам, това ще е последния матч от клипа. Едва ли ще ни бият.
От тук да сетне, ако загубиме, спираме клипа, когато загубиме. Искате ли така? Когато загубиме, спираме клипа. Още не гол, майко мила. Само да не загубиме следващия матч. Ето, фащам се на бас, когато загубиме, спираме клипа. Франция разбиват Монтенегро, аз се разбивам Азербайджан. Престъпно Азербайджан да ми вкарат 2 гола! България можем да биеме Азербайджан, а Финландия не могат. Гледай го, мета се като Куртуа, ама му вкарваме. Прави се на Куртуа. Добре, още не сме загубили. Казах, загубим ли? Тук 100%. Срещу Франция приключваме. Ако са не паднем срещу Лихтенщайн. Значи ако паднем срещу Лихтенщайн, ще си щупа телефона. Или пък ако направим и равен приключваме. Ако не направим победа от тук на там, приключваме с третия епизод, защото поводявам. Имат много тъпи фолове във врата, ако бях с Португалия, каква мечта щеше. Yes! Понеже да говорихме за Португалия и за Роналдо, пишете долу в коментарите хаштаг Роналдо или хаштаг Пеш. На кой сте? Дали имаме пъч федове на или пак на мен. Аз уважавам Меси, просто не е мой тип. Роналдо заведе по-добрия. Аз уважавам Меси. Със сигурност той е на второ място. Но за мен Роналдо е по-добър. На 39 години какви рекорди поставя, това е нереално. Въпреки, че му подобриха един рекорд. Вече разбрах как ще получиш червен картон, майка ти! Кой получи? То повече няма се явява на матч. Повече няма се явява на матч. Защото победихме, ама. Ако завършим равен с Монтенегро, приключваме смисъл. О, при мен да изпука. Изпука ми кръка, хора. Така. Ако някой пита за Face Reveal, когато стане известен тогава. Face Reveal, когато след една година, айде. Ето една година. 2025 ще правя Face Reveal. Не, знаете ли какво? Ако стигнем 50 абоната, ще направя Face Reveal на лайв. И ще си поговорим. Добре, оцеляхме.
Хора, това е нереално. И другия защитник! Защо писач? Боже, Господи, зако. Ако ни вкарат, приключва видеото. Ако не вкараме гол, приключва видеото. Ако не вкараме, приключва видеото. Стискате паузи, не вкараме. Така. И на всичкото отгоре имаме 3 жълти картона и 2 червени. Това е несериозно, хора, бе. Това е несериозно. Това е видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Въпреки многото псовни. Оф, тия реклами, бе. И чао!